Здравейте на всички! Темата на днешното видео е правилата на Световната куп асоциация. Според правило 2Т, всеки един състезател трябва да бъде запознат и да разбира правилата на Световната куп асоциация. Въпреки това, през последните години, докато организираме състезания, забелязваме, че има някои правила, и то наистина важни основни правила, които се нарушават, а това може да доведе до дисквалификация и неприятни негативни моменти, а никой не иска това, защото все пак купчето на Рубик трябва да носи положителни емоции и всички да се забавляваме на състезания. Така че в това видео ще зачекнем няколко точки, които според нас са важни, тъй като няма как да обхванем всичките правила. Препоръчваме ви да се ги прочетете, но започваме с първата точка, която засяга правило А6F, А6F1 и А7C. Това се отнася за това, че състезателят, както и който и да е друг участник на състезанието, не трябва да нулира таймера преди съдията да е записал резултата на листчето с резултатите. Правилото е, че първо съдията трябва да запише резултата, състезателят да го провери, да се подпише и чак тогава може да се нулира таймера. Според правило А6F1, съдията няма право да записва резултат по памет, както и дори да има видео или снимково доказателство, пак няма право да се записва резултат, а трябва да се запише DNF или опитът да се дисквалифицира. Така че бъдете внимателни, първо изчакайте съдията да запише резултата, после го проверете, подпишете се и чак тогава анулирайте таймера. Независимо колко хора са били около станцията, колко хора са видели, че резултатът е точно този, няма как според правилата да се записват резултатите по този начин. Също така уточнение на А7C+, относно това, че съдията трябва да записва резултата четливо. Сега разбираме, че всеки си има свой почерк, но наистина е много важно цифрите да се изписват четливо, защото това може да доведе до това, че когато вкарваме резултатите в системата и не можем да разчетем цифрата, ще напишем по-лошата. Т.е. ако се колебаем между 1 или 7, трябва да запишем 7. Така че е хубаво резултатите и цифрите да бъдат записани четливо. Второто важно правило е точка 11е, според която състезателят, ако се получи някакъв инцидент и състезателят иска екстра нареждане, той трябва да спре нареждането си по време на инцидента или непосредствено след инцидента, да каже на съдията, че иска делегат и делегатът да дойде и да провери какво се случва. Презумцията тук е, че ако първо се нареди купчето, състезателят просто може да не си хареса резултата и да реши, че някой го е разконцентрирал или нещо друго се случва. На последното световно, което сега мина, китайският състезател, мисля, че беше Юшен Хуанг, може би, мисля, че той беше, нареди купчето за 5 секунди и поиска екстра, защото някой е снимал от публиката със светкавица и светкавицата го е разконцентрирала. Но те не му дадоха екстра, защото вече си е бил наредил купчето. Трябвало е още когато усети тази светкавица да спре нареждането и да каже, че иска екстра нареждане. Така че не бързайте да спирате таймера, не си нареждайте купчето. Ако стане нещо и мислите, че заслужавате екстра, спрете веднага и кажете на съдията, че искате екстра нареждане. Същото нещо като продължение, точка 11J1, което се отнася за това, ако мислите, че разбъркването ви е било същото като предишното. Ако мислите, че това се е случило, не бързайте. Има някои състезатели, които нареждат купчето, за да проверят дали разбъркването е било същото, но тогава няма как да се провери дали е било същото. Тоест, като видите разбърканото купче и мислите, че е същото, кажете на съдията, мисля, че разбъркването ми е същото. Делегатът отива на масата за разбъркване на пъзели и проверява. Ако е същото, дава ви екстра,
Всъщност делегатът преценява самата ситуация как да се случва, дали да ви даде екстра или нещо друго да се случи. Но дори да не е било същото разбъркване, това няма да има негативни последици за вас, просто ще ви даде най-вероятно екстра нареждане и ще продължите натам, но в никакъв случай не дейте да нареждате купчето до края, защото тогава няма как да се провери дали нареждането е било същото. Следващите правила засягат точка 2G и 2K4. Отнася се за това, че състезателите трябва да пазят тишина. Сега, разбираме, че няма как да се пази пълна тишина, но въпросът е да не отидете на главата на някой състезател, който в момента реди и да започнете да си говорите. Отидете малко по-настрани и се забавлявайте, говорете си там както искате, но просто не дайте да пречите на състезателите, защото това може да доведе до вашето дисквалифициране, понеже нарушавате реда и пречите на състезателите. Продължаваме с правила 1E2 и 1F2, които гласят, че всеки състезател трябва да е на разположение за това да бъде съдия и това да разбърква пъзелите. Изключение се прави, разбира се, ако не знаете нотациите, въпреки че качваме нотации в канала, но ако не ви е интересен някой пъзел, не знаете как се реди, не знаете нотациите, разбира се, няма да ви караме да разбърквате или да учите нотации, но ако знаете нотации, е хубаво да бъдете на разположение, даже според правилото трябва да бъдете на разположение, да разбърквате и да се включите с помощ, както и това да бъдете съдия, което също ако откажете, може да доведе до дисквалификация или на някой опит, или на цялата дисциплина, или на целия ден, според това какво реши делегата и какви точно са обстоятелствата. Следващото правило е A6E2, според което след като си завършите нареждането и докато съдията ви пише резултата, вие нямате право да докосвате купчето, защото това може да доведе до плюс 2 секунди наказание. Сега, малко е по преценка на съдията, може да не ви пише плюс 2, аз почти винаги пиша плюс 2, така че за да сте на сигурната страна, просто не докосвайте купчето, защото са много субективни тези неща. Той го докосна, пък завъртяли нещо, не завъртяли нещо. Просто се опитвайте да не докосвате купчето, докато съдията не напише резултата, не се подпишете и не станете от станцията. Гледайте просто да не докосвате купчето, за да сте на сигурната страна. И последно правило 7H2+, се отнася за waiting area-та. Когато има waiting area на състезание, състезателите трябва да стоят на точното място, което сме казали, че waiting area. Затова, може би, аз понякога ставам досадна, но много често сме назад, още по-назад, защото много от състезателите излизат извън waiting area-та и може да се видят разбъркванията, може да се видят как състезателите редят, което отново може да доведе до дисквалификация. Така че просто бъдете на сигурната страна и стойте възможно в waiting area-та назад, колкото е възможно. И това е от днешното видео. Надяваме се, че сме ви били полезни, сме хвърлили малко светлина върху някои от по-важните правила. Довиждане и до нови срещи! Чао!